Здравейте, пичове! Тук са с мен и DLSR, Графо и DLSR. Няма да строим днес, повярвайте. Аз ще... Както винаги правим, оцеляваме. Ще строим. Да чуем какво? В това оцеляване? Балкон. Да, балкон. Така че, ние тук се захващаме Да копаме. дърво. Някой да копа дърво. Аз имам дървце. Но... Добре, така че да почнем балкона. Добре. Нещо да кажеш. Нищо не мога да... Събери малко пясък. Ще има. И Sugar Game ли да взема? Да, аз трябва да ти малко дърво. В честа има. Точно да си видео. Да, пичо. Ще стигне ли? Ще ни стигне ли 14 пясък? Да. Да, хора. Поредицата ще бъде от 15 епизода. Да, всяка поредица. Този канал ще бъде от 15 епизода. Освен ако не пратите лайк бутона в пола. Рота флеш. То запуши да не влезе. Ето е по финала. Да, балкон много изглежда малък. Добре, ти тук малко такова изкопачва. Да слагам ли това? Loaded box. Толкова добре ли? Толкова ще ни широк балкон. Ето всичко ще е в лоден план. И между другото, като ви казах балкон, Дерен ми подсказа, нали, Дерен? Той не ми каза преди клипа. Нямам си на идея. Не помня както мен, както съм на аз. Аз не знам как да български. И попна между другото ще бъде от... Да знаеш. Това, какво си имахме тук? Кол намери. Кол ли? Кол или яра? Не. Е там. Стайка. Да я ще не знам. Тук ще бъде спалната за гости. Къде? Оп. Ние ще нямаме да строим. Затова виж. Така не изглежда ни малко по-добре. Да. И тук слагаме две вратли. Само че ето тук трябва да сложиш такова. Да. И ето тук. Сложи блока ли? Къде? Ето тук. Добре.
Имаш ли един блок? Не подобно. Ами, аз искам да нацепа. Искаш ли блока? Аз имам. Аз си направя. Ето. Той запуши входа май. Кой? Ти, кой? Може да се Не, намерих. Запушен с дърт обаче. Дерен. Ето да пак ще бъде 10 минути. Не 10, а 13. Да. Да. Всеки клип ще е по 13 минути. Зависи ако ми остават 15 минути време и имаме ангажименти, ще бъдат по 10. Така, кефите тук не мога да ми... Е, Не може чакал. не бе ти нали откри 2 колко. Да ги направим или да си аз? Прави ли? Няма да се. Това знаеш ли по колко лупа? Оу, 2 метра! Оу! А виж брадовете по колко лупа? 3,5. Меча по 3. 4,5. Меча. Ама добре, сега... Ще се изхранваме с ротен флеш. Що бе не го така, да го ви? Ау бе! То пак ме удари. Перфектно ни се получава смисъл. Ама ние такива ли ще правим? За тераската. А по-добре да направим тези така. Тънките. Печката. Нещо някой да пусне нещо в печката. Наистина не. А сега ще я подсиля. Ти колко саплинга имаш па? Няма. Чакай да сега ще сложа дървце. Леле, този човек колко саплинга. Чакай, махни го, гладен съм на 2. Искам да сложа печката на пържолата такава. Да. Чакай. Готов ли си? Колко такова ти трябваше? Ент Криста. Опечи ли си пържолата? Ще напеча твоето. Дай ми месо. Аз го взех. Не лапям месото.
Лапнеш на сок. Не. Вземи в ябълката има ябълка в един част. Аз не съм много гладен, половинка. Ябълката обаче хранеше половинка, нали? Не. Две. Аз си взех халата. Имам още половинка. Виж, омагьосан ли съм? Да. Как на хирата беше? Аз слизам, а пак не съм си направил такива. И хора, не да. Абе, виждате, много бързо тече. Кой? Не знам. Ето 2 минути. 2 минути. Както някой хора казва. Още 2 минути. Извиняй, дарене. И ето завършеното. Малко още. Само където няма дата. Ти трябва да имаш. Нямаш ли? Омагьосан ли съм? Не. Пак ядах вътре фреш, ама не ме е омагьосан. Да, хора, това е много яко. Имаме още 1 минута за аз, хора, при най-яките в света, нали? Не забравяйте, пращайте лайк бутона в болница, всеки клип ще го казвам. Какво става, брат? Виж, пред вас хора, пред тебе, обърни се, защото твоите абонати могат да гледат. Ето още няма ли ги. Бе. Чуй, чао. Аз след малко ще пирам, ти първо ми свърши това се нахрана. Може да съм ще махнал други клипа, аз снимах 2 клипа наведнъж. Хангарито да се махне. И вземем ябълка. Хора, и това беше от мен. Надявам се да ви хареса, лайкът, subscribe бутона и пратете лайк бутона в болницата. Ясно ли ви е? Хора, надявам се клипа да ви е харесала, което така върнихте си Графо, Дрен Лесер и Шон Бейкън. И да, хора.